الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज जिन साहबा का जिक्र करूंगा, Последователи ще разказвам. Най-първо Хазрат Сабит бин Халид Ансари. Той е от племе Бану Малик, беше от Бани Наджар беше. В битката Бадър и Ухуд той участвал. И в битката Ямама той също участвал. И в същата битка той стана мъченик. Някои казват, че той стана мъченик в случката на Бире Мауна. И след това Хазрат Абдулла бин Урфата той е с Джафар бин Талиб отиде в преселването в Хабша. И Абдулла бин Масуд разказва за него, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати на нас към Наджаши и ние бяхме 80 хора. Хазрат Абдулла бин Урфата участвал в битката Бадър. И след това Хазрат Утба бин Абдулла, майката му Усра бинт Заид беше в Бейт Акба и битката Бадър и Ухуд той участвал. И след това Хазрат Кайс бин Аби Саса Ансари, бащата му на Кайс Амр бин Заид беше, но той с краткото си име Абу Саса беше известен. Майката на Кайс Шайба бинт Асам беше. И Кайс с 70 ансари участва в Бейт Акба и в битката Бадър и Ухуд той е участвал. За битката Бадър, когато излязоха пророк саллаллаху алейхи ва саллям със своята войска извън Мадина, Байъту Сукя едно място, там остана и малките деца, които бяха, които с желанието дойдоха с войската, се върнаха обратно към Медина. И след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на последователите, че извадете от кладенеца на Сукя вода и вие пихте вода. И след това до къщата на Сукя се молихте. Когато излязохте от Сукя, пророк саллаллаху алейхи ва саллям Хазрат Кайс бин Аби Саса каза, че броите на мусулманите на това място, той също беше наблюдател над вода. И след това той е пророк самия. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям самия бере Аби Енеба, който е 2,5 километра далеч от джамията Наби. Хазрат Кайс бройки на хора, каза на хора, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, брой колко хора сме, той ги брой и каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че броят е 313. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям много се радва и каза, че с Талут бяха толкова неговите помощници. Сукя за него пише,
че от Масджид Набви то беше 2 км и старо име беше Усека. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям промени името Усека и даде името Сукя. Той каза, че аз желаех да купя една Сукя, но преди мен Саад бин Аби Вакас и купи, давайки 2 камили тази кладенец и до 280 дирхам той дал, някои хора казват. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям разказаха за това, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ще има много полза от тази търговия. И така и в деня на битката Бадър пророк саллаллаху алейхи ва саллям сака, че той сака е този част на войска, който зад войската върви. Един път той на пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о пророка, и в колко време да чета Корана, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, в 15 дни, 15 нощи. Каза, че аз имам желание по-бързо да чета. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, от една петък до втория петък. Той каза, че аз мога да чета по-бързо от това. То е от дълго време така чел Корана, докато когато той стана стар и той не може да гледа. След това той в 15 нощи той четеше Корана. Тогава той казваше, че дано да приех света на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. 2 деца на Кайс, Алфаке и Умме Харис бяха. Майката Умама бинте Маас беше. Не продължава неговото потомство. Тя си имаше 3 братия, които също бяха последователи, но не участваха в Бадър. Хазрат Харис стана мъченик в битката Ямама, Абу Кулаб и Джабър бин Аби Ясаса. В битката Мота те станаха мъченици. След това Хазрат Убайда бин Харис беше един последовател. Хазрат Убайда бин Ал-Харис беше от племе Бану Муталиб. На пророк саллаллаху алейхи ва саллям той беше роднина. Той от кабила Бану Муталиб беше племе. Кратко име Абу Харис, някои казват. Абу Мавия беше кратко име. Майка Сухайла бинте Хузай. Хазрат Убайда Умар бин в възраст на от пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше 10 години по-възрастен. Той беше от началните хора, които приеха исляма в бейта на Даре Аркам. Преди това той прие исляма. Хазрат Абу Убайда, Хазрат Абу Салма бин Абдулла Асади и Абдулла бин Аркам Махдуми и Усман бин Мазун. Те приеха исляма в едно време. Хазрат Убайда при пророка саллаллаху алейхи ва саллям имаше много уважение. Хазрат Убайда бин Харис в началото при исляма и Бану Абде Манаф той беше един глава на тях. Убайда бин Харис с братия Туфайл бин Харис и Хазрат Хусейн бин Харис с тях приселили към Медина и с него Миста бин Усаса също беше. Преди да пътуват, те казаха, че
се събират в долина Наджа, то е Асаса не може да пристигна, защото земята хапна него и другите хора се върнаха и взеха на него, така приселиха към Медина и Абдуррахман бин Салма при него те останаха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Убайда бин Харис и Умер бин Хамам на тях прави събратия. Убайда бин Харис и Умер бин Ал-Хамам двама участваха в битката Бадр и станаха мъченици. Те двама братия Туфайл бин Харис и Хусейн бин Харис те също участваха в битката Бадр. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям идвайки в Медина да пази от лошотия на неверниците и да пази на мусулманите, той прави няколко неща, които показва, че той имаше много хубаво опит в политика и знаеше как да защитава себе си. Мирза Башир Ахмед така пише, от историята е свидетелства, че първата част на войската, който Хазрат Убайда бин Ал-Харис беше глава, пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати и Икра бин Абу Джахл те станаха срещу тях и онези мусулмани, които бяха в Курайшите, те идваха при мусулманите. В традицията пише, че в тази войска, когато мусулманите станаха срещу Курайшите, двама Мигдад бин Амр, Уқба бин Разван, двама човека, които Бани Зохра и Бану Нофал, те тичайки от неверниците, те станаха при мусулманите, те двама бяха мусулманите. Само те искаха да пристигнат до Медина и тези една част на пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше от тази войска, че тези хора да бъдат защитавани от Курайшите и да станат с мусулманите. След 8 месеца след преселване, пророк саллаллаху алейхи ва саллям Убайда бин Харис изпрати с 80 човека. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Убайда бин Харис и дал на него едно знаме, бяло знаме, който Миста бин Усаса взе в своите ръце. Тази войска за това беше изпратена. И тези всички хора яздаха, че те разпират на караван на Курайшите. Това глава беше Абу Суфян, някой Икрима бин Абу Джахл, някой казват, че Микр бин Хафс беше глава. В този караван бяха 20 хора на неверниците, които от търговия взеха нещата и тази войска на долината Раги пристигнаха на този караван. И Вардан също казват на това място, двете се изпратиха, хвърлиха лък на един на друг. Най-първо, който хвърли лък от мусулманите, Саад бин Аби Вакас беше. И това беше първият лък, който исляма беше хвърлена на неверниците, Багдад бин Асвад и Абу Яна бин Газван, Ибн Шам, и Табри, Уқба бин Разван също беше. Излизайки от неверниците, станаха част на мусулманите, защото те преди бяха приеха исляма и те искаха да станат мусулмани. Убайда бин Харис беше глава, това беше втора войска. След когато хвърлиха лък, те отзад мусулманите мислиха, те неверници мислиха, че мусулмани имат много хора и така те струваха и изчезнаха оттам и мусулманите не отидоха след тях. Те отидоха, те не правиха война, нападнаха една друга с лъкове, но когато неверниците назад отидоха, мусулманите също се върнаха обратно. Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб в книгата
пише, че идвайки от Газва Вардан в началото на месец Рабиул Авал, пророк саллаллаху алейхи ва саллям на една родина Убайда бин Харис, правейки на него глава, 60 мухаджирин, които яздуха, изпрати войска с него, че те да знаят за Курайшите, че селта е разказана, че Курайшите, ако ще нападнат, те да знаят. И когато пристигна към Сания Тул Марва, място, какво гледат, че 200 младите, Икрама бин Абу Джахал беше глава, те стоят там. Те станаха срещу един на друг и те хвърлиха лекове, но след това неверниците, се страхувайки, че мусулманите ще имат още помощ и войска, те отидоха назад и мусулманите не отидоха за тях. И двама човека от неверниците, Мактар бин Амр и Утба бин Разван, че излизайки от глава на Икрама, те пристигнаха до мусулманите. Те това излязоха, че когато ще има възможността, те ще отидат при мусулманите, защото от сърцето те станаха мусулманите, имайки страх, не можаха да преселват. И може би и Курайшите изчезваха кураж и те така назад отидоха. Гледайки това, в историята не пише, че тази войска на Курайшите, това не беше търговия. Тези хора, това беше една войска, имаха оръжия. За Ибн Исхак, Джама Язим каза, че това беше една голяма войска. Те излязоха с някакви начини, но това беше, те не имаха добро намерение. Нямаха добро намерение, те искаха да нападнат на мусулманите. И мусулманите, когато хвърлиха лък, това означава, че първо започна тази война от неверниците. Това беше благословието на Бога, че мусулманите, някои хора отидоха, станаха мусулманите, нямаха кураж и така те се върнаха обратно. И последователите имаха полза, че двама мусулманите бяха пазени от жестокости на враждебността на Курайшите. Той разилата ланху в битката Бадър от Валид бин Утба воюва. В тази пише в един стих на Корана, също пише в Корана. Аз Али пише, този стих е за тези хора, които в деня на Бадър воюваха: Хамза бин Абдул Муталиб, Али бин Талиб, Убайда бин Харис и Утайба бин Рабия, Шайба бин Рабия, Валид бин Утба. Този стих означава, че двама, които воюват помежду си, които воюваха заради Бога, целият стих е така. Тези двама, които воюват помежду си, онези хора, които отказват, за тях има облекло от огня и на главата им ще бъде хвърлена топла вода. И за тази война Сунан Абу Дауд така казва, аз Али разказва, Утба бин Рабия и след това неговия син и брат излязоха и казаха: кой ще излиза срещу нас? Ансарите искаха: ние ще излизаме. Утба каза, питан: вие кой сте? Те казаха: ние сме ансари. Утба каза, че ние няма да воюваме с вас, но ние искаме да воюваме с синове на чичо си. Това пророк саллаллаху каза: о Хамза, излизай. О Али, ставай. О Убайда бин Харис, напредвай. Али каза,
че пророк саллаллаху алейхи ва саллям слуша и неговия глас. Аз Хамза отиде при Утба и аз към Шайба и Убайда бин Харис и отиде към Валид и те също правиха един на друг ранен. След това се обръщаме на Валид и убихме на него и взехме на Убайда от полето на битка. Утба падна на така има рана на крака на то след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза вземете него след битка на Бадър мястото Сафра едно място до мястото на Бадър там той почина и там той беше погребен. В една традиция когато Хазрат Убайда стана мъченик и излизаше вода кръв последва взеха на него при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза че пророка да не съм мъченик, той беше ранен, той не стана мъченик. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза защо не, ти си мъченик. В една традиция пише когато Убайда бин Харис взеха на него при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, пророк саллаллаху алейхи ва саллям постави неговата глава на краката си. Убайда каза че Абу Талиб беше жив днес да знае каквото той казваше понякога. Повече аз имам право за това, той казваше. Той каза, той е лъжа, че ние ще даваме Мухаммад на вас, тогава ще стане, когато ние ще бъдем убити до пророка саллаллаху алейхи ва саллям и ние да изоставим нашите семейства. Това бяха желанията на него, когато Убайда бин Харис беше 63 годишен. След разказвайки няколко последователи, сега един служеник от Индонезия, мисионер, който дал своя живот. Искам да разказвам, той почина преди няколко дни. Сайюти Азиз Ахмед, господин, 19 ноември. Той стана мъченик. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Сайюти господин имаше болка за сърцето. Заради лек той отиде в Рава, в Tahir Art Institute и той имаше операция след няколко дни. 19 ноември той нямаше лек, така той стана, той почина. Той стана жена, двама синове, 10 войници, 6 деца са от Вакфено. Сайюти Азиз Сахиб 17 август 1944 година беше роден в университет Джаме Рава. Септември 1986 година до октомври 1971 година той учи. Април 1972 година като мисионер той отиде като мисионер в Индонезия. 1985 година той получил дигри за шахид в неговата работа, гледайки 2000 той прави хаджлек. 1979 година, 7 години Джануби Суматра, Ламбонг, Кямби, Бенкол като мисионер той служи. 79 до 81 година Молеминия клас като беше учител. 81 година Джамаат Орбо Кисто като мисионер. И след 82 година Молемин клас като наиб директор той стана. 82 до 92 стана принципал на Джамия Ахмадия. 85 година 1985 година той получил дигри за шахид и стана рейсур таблиг. 2016 до когато той почина, той стана
принципал Джамия Ахмадия, Индонезия. 73 година той се жени с дъщеря Байдулла Суматри, Афифа, Мулана Абдул Баса Сахиб. Тя беше голяма сестра на него. Има 4 деца. Тя Халид Абдул Бари, Саадат Ахмад и Алтиятул Алим. Афифа почина 2009 година. След това Суити Сахиб. Рима Дама Инта, той жени с нея, няма деца от нея. Той на семейството си и давайки интервю в МТА, той каза, че аз и моето семейство правиха без за това, че моя дядо завещавал, че ще дойде имам Мехди в крайно време. Когато дойде, вие всички да приемете на него и да изпълняваме това завещание. Нашето семейство два пъти приселиха 69-та година, 59-та към Лампанг и 63-та година към мисионер Молана Зени Зилан дойде в Лампанг мисионер и ние се срещнахме с него. Той каза, че имам Мехди е дошъл. Тогава питал него, че какво свидетелства, че имам Мехди е дошъл. Една книга Ал-Масих Ахир Заман, той дал тази книга на нас и ние четохме тази книга. Когато четох тази книга, той каза, че има доверие, че имам Мехди, който трябваше да идва, дойде, той е дошъл. Този имам Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни алейхиссалату вассалам. Той каза, че 13 февруари 63 година, когато бях 19 годишен, аз и 40 другите членове на моето семейство, Молана Али Зилани, правихме бейт чрез него. Той каза, 63 година Турава, Вакил от Табшир Сахиб Бандонг дойде, тогава бях там и гледайки програмите на джамат и се срещнайки с мисионери, че знае, че джамат е истинския джамат. И когато отидох в джамия 63-та година, Молана Абу Бакр Аюб, който беше в мисионер в Джануби Суматра, той дойде при нас в Лампанг на Рейсу Таблиг. Молана Сайед Шах Мухаммад Джилани, той изпрати репорт на него, че в Лампанг Богоском някои хора правиха бейт и няма мисионер от тях. И Джава и Сунда има мисионери. Той каза, трима млади човека гледах, които могат да отиват в Рава. От трима един бях аз. Той каза, ние трима отидохме в джамия Рава да отиваме и ние правихме паспорти и не беше политически състояние добре. 66-та година в Индонезия, 67-та година Молана Мамудин Сайб Рейсу Таблиг и взех виза от Пакистан. В 15 минути взех виза. Пристигнахме в Карачи, една нощ останах в Карачи, оттам с влак пристигнахме в Рава и там от Илязо гара вървех към джамия. Много студенти в джамия. Те се срещнаха с мен. Всичко беше ново там. В началото имах много проблеми, но след това имах навик. След 3 дни взех, отидох в джамия. Учители, един последовател, Хазрат Мастер Ата Мухаммад Сахиб, беше последовател на обещания Масия, когато станах в Рава и се срещнах с много последователи на обещания Масия и винаги отидох при някои последователи и говорих с и помогнах на него. Третия халиф се срещнах и той каза, когато третия халиф стана халиф, ние
първи път отидох при него да срещнаме и прегърнахме на него. Той Рамулла докосна нашата буза и каза, те са от Индонезия. Вие се далече дойдохте тук. Вие сте моите деца. Той каза, третия халиф от духовността взехме винаги от него и всичките проблеми изчезнаха от нас. И третия халиф каза, че ако имате някакъв проблем, идвайте при мен. Той каза, че когато да се върна в Индонезия и отидох да се срещна с Хазур, третия халиф питал, че какво искаш? Аз казах, няколко книги искам. В офиса отидох, не получих книги. Третия халиф написал, че дайте книги на Сюти. След това, че Рухани Хазаин всичките книги, които досега има при мен. И преди да отида, Хазур Аймулла, дълго време той прегърна на мен и в моята уши каза, че да станеш, да винаги да имаш преданност със своя ака. Това е моя свет. Той е 93-та година. Шериф Бугар Сахиб Мир Индонезия. Да програма за Алми Бейт, Световен Бейт изпрати в Филипайн на мен и каза, че той е заповеда на Хазур. Четвъртия халиф заповядва на теб. Той каза, че аз съм много слаб, не зная езика. Той каза, че уповавам на теб. Това е заповед. Ако има, ще отида. Тогава отидох в центъра на джамата. Да пристигна там, Манила и Вакасти трябваше да пътувам. Аз ядох храна и много имах проблеми и стана болен и се молих на Бога, че о Бога, ако тук ще умирам, няма мусулманин, който ще води моя джаназа и намаз. И през нощта гледах съня, една сестра идва и оставяйки ръка на моята глава, каза, че аз тялото ми и всичко стана. И сутрин, когато събудих, имах лек и така пътувах към Тави. Са благослови на Бога. 3 месеца станах и 130 хора станаха Ахмади. Правейки бед. Абдул Баса Сайб, Амир Джамаат Индонезия пише, че Сайюти Азиз, той беше зет и мисионер, беше много особен човек, много преданност имаше, винаги имаше търпение, много се молеше, таджуд четеше, уповаваше в Бога с системата на хилафът и с халифите. Той имаше много обич и любов имаше и джамати работа той върши с много преданността. Той беше успешен служител на джамата и всяка работа, която той имаше, той работеше за много добър начин, като мисионер или учител в джамия или рейс от таблиг или принципал. Той беше един пример, беше за другите мисионери. Масум Сахиб, най-принципал Индонезия, той пише. Сайюти Сахиб в джамия, Хамса, Рабия и Салса, той учеше Корана. Ирфана Илахи, той преведел книга в индонезски език. Когато стана болен, той стана слаб, не може да вървеше и след това студентите в неговия офис, идвайки, учиха от него. Когато той отиде в Рафа, 8 новембър, той взе последния клас. Винаги казваше, че джамия сега върва шахид халифатул Масих дал, затова вие хора, както халифа желае от вас, така да изпълнявате неговите желания. Неговия дъщеря Балдия Сайба пише, че баща винаги работи само за джамата, винаги работеше с джамата
докато че много малко отидохме за разходка с него, но ние мислихме, че това е живот на мисионера. Това каза той на своите деца. Цялото време е само за джамата. Тя каза, че той възпитаваше на нас, че не съветваше от делята си, той даваше един добър пример на нас. Тя каза, когато моята майка стана болна, с търпение той служеше на нея и работеше в къщата. В Рамазан за сутрин и вечер приготвяше храна. Не казваше на другите, пригответе това за мен. Той работи цялата си работа с своите ръце. Садът Ахмед, неговия син, пише, че той възпитаваше нас с много търпение, но за намаз, молитва, той много посетваше в дете. Когато имаше време за, казваше колективно да се молим в джамията. Ако нямах в джамията, той търсеше мен и водеше мен към джамията. Той каза, че винаги казваше, че да не оставяте никога молитва, с молитва да четете суннат намаз и винаги рецитирайте Корана. Атия, неговия дъщеря, каза, че баща винаги истина казваше, не лъжеше своите деца. И когато таджуд винаги молеше, винаги отиваше в джамия и се молеше на молитва. И когато беше болен, само тогава се молеше в къщата. Другата жена каза за него, той каза на мен, преди да отива в ръка и на децата, че моето семейство и всичко за вас е халиф, моят живот и смърт е за джамата. Той също участва в годишно събрание в Германия. Деца каза, ти си болен, но той каза, искам да се срещна с халифа. И той се срещна с мен. Това беше негова последната среща в Германия с мен. Тя каза, че беше много добър мъж и учих от него как да починяваме. И не гледаше дали той е болен и вършеше работата на джамата, защото излиза неговия зет. Заки Сахиб пише, 2005 година, когато новина получихме, че хората ще нападнат на нашия център и младите хора отидохме да защитаваме нашия център. Аз също бях там. Заки Сахиб беше рейс от таблик, гледах, че той нямаше страх от хората и през нощта той отиваше при Худам и даваше кураж на тях. С хилафът той обичаше, много имаше обич като мисионер. Той казваше, аз съм мисионер и каквото върша. И с желанието на халифа, когато той казва, тогава върша. 2017 година той имаше удар, съдречен удар и въпреки това, той четеше книги и винаги, че отивайки в джамия да уча на децата. Ахмед Сахиб, секретар Тарбия, пише, когато някой посветваше с добър начин, винаги беше благодарен. И когато имаше труд в работата с преданността, той искаше съвет от другите. Ахмед Сахиб, мисионер, каза, че много прост човек беше, но много воен имаше. Въпреки стар беше, винаги вършеше работата на джамата като младите хора. Той каза, той посветваше така, което винаги аз ще помня, че да не се обърнете гръб към Бога, винаги търсете от Бога. Бог винаги приема молитвата на своя човек. Когато интервю беше шахид клас, той плачейки и търпейки посвети на нас, че да не изоставиш този вакф. Онзи човек, който изостави, той има много голяма вреда. Сайюти Сахиб каза някой, когато отиде в Кандари, то посветвайки каза, ако един мисионер
че има проблеми, то е да каза системата с кураж да напредвате, че Бог винаги ще бъде с вас. Но ако заради слабостите на свои, ако хората обвиняват на теб, тогава да гледате себе си и възпитавайте себе си. За джамати работи, уповайте в Бога и с добро намерение да работите, но ако има слабости, тогава гледайте себе си. Халид Ахмед Хан Сахиб, мисионер, пише, когато учеше в джамия за духовността, той беше един пример за нас. Той колективно се молеше винаги на време и преди това за колективната молитва идваше в джамия. До края на своя живот той беше болен, но винаги той беше напред в молитвата. И мисионер Хашим Сахиб пише, в джамия Сайюти Азиз Сахиб учихме калам от него. Той беше навик, че той питаше въпроси на децата и слушайки отговор, той много се радваше. Един път той питал, че най-голямо как да казваме джамата на истинския джамат. И стихове от Корана и дадохме от традиции, слушайки той нашите отговори, че най-голямо дали, че аз съм. Че всеки Ахмади трябва да мисли, че той е истината джамата. И вие така да станете, че всеки да стане част за истината на джамата, така той възпитаваше. Ако вие станете истинските Ахмади и ще подчинявате истинското учение на исляма, тогава хората ще знаят, че исляма и Ахмадия е истинския джамат. Така той посъветваше. Много внимателно слушате, когато слушате моите проповеди и говореше с студентите, гледаше дали те писаха нотс и винаги гледаше, те разбираха съобщението на халиф или не. И винаги посветваше да починяваме на халиф. Шамсури Маму Сахиб пише, той беше успешен мисионер беше. Един път той посветвайки на мен каза, че когато си дал своя живот на Бога, винаги да починяваш на джамата. Винаги трябва да помниш, той каза отново, когато той казваше, че неговите очи бяха имаха сълзи. Юсеф Исмаил Сахиб пише, че когато идох да се срещна с него, когато той стана регионал мубалиг, отидох при него да се срещна, той беше рейсът таблиг, беше Суйти Сахиб. Юсеф Сахиб питал, че защо казахте, че аз съм регионал мубалиг, защото аз имам много слабости и нямам опит. За регионал мубалиг не мога да работя. Който има повече опит, давайки отговор, той каза. Много просто той каза, че ти си много опитен, за това ти правим регионал мубалиг. За това ти даваме това, че вие да учете работата, да имате да мислиш задължение. Той каза, че ние сме слабости и не може да вършим нищо. Но ако ще имаме връзка с Бога, тогава всичките работи ще бъдат улеснени. Това винаги трябва да помните, дали си мубалиг или регионал мубалиг. Винаги да имаш силна връзка с Бога. Тогава ще имаш успехи, ще има успех. За МТА, General Manager Khan Noor Sahib каза, че един път имах много трудности и казах на него да се молите, той не дал отговор и взе моя телефон. Следващия ден се срещна с него. Първият той питал, че каза на мен за молитва, за свои трудности писал на халиф. Когато каза, че писах, тогава той се радва. Той каза, тръка трябва да вършим. Той каза, той плачеше. И той много обичаше на халифа. На различните места, когато имаше връзка с халифа, той винаги така търпеше и плачеше. Мархум беше муси,
с благословението на Бога. От Пакистан той почина в Рабат 23 ноември, пристигна в Индонезия 24 ноември, Марказ Барун, Макбара Мусиян той беше погребен. Много хора участваха в джаназе намаз. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и дай на него място в Джаннатул Фирдаус. Неговите роднини да даде на тях търпение, неговите деца и потомства винаги да върват на неговите стъпки винаги. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبर. नमाजों के बाद में जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा.